Здравейте, хора! Почвам като някакъв влогър. Сега ще ходя до магазина. Взел съм си ключа. Причките ми са в джоба. И не можете да видите. Малко са паричките. 3 левчета и няколко стотинки даже не стигат за 50. Даже изцяло май не правят 50. Аз съм ги брояла. Само левчетата видях. По големината. Ще знаем, че 2 лева... 2 лева наистина са ми много любими. И сега съм почти тук в магазина. Плюс сякаш съм в села, ама не съм. Gadnjarno! Gadnjarno! Трябва да си много внимателен да не спре химикала рязко. Ще ти спре. Ще карам вода да тако скажи види. Топил мастило. Един казина ми води. Казал, късмети имаш ли така? За баницата. Имам листи с късмети. Дай тако стай. Или листи за 3,50, тук отдолу в депото бела. Да, добре. Давам 2 газирани. Да. 60. На кутия цигари. Бяла зеления. За сирене полника дай. За сега ти не повече. Като ми са, а къде да съм излиза? Колко? Тюнше. Печанка си носим, где си държа ръцете от джоба. Да. Ети си не получи. Да. Може да изразя по хиляден начин. Еви, кажи Леля. Да ме продължи да изпаряма без сладко. Искаш ли да едеш? Имаме закуски, искаш ли? Да. Едно джобче. Не искаш ли ще пуска? Не, те повече трябва. Нещо друго искаш? Тук има за джобче. Хляб ще искам. Мартин. Како Галя, утре ще работиш ли? Утре, когато някой време ще може да бъде. Ага. И ни цигари да ми дадеш. Какви бяха? В момент Манхатън 6:30. Или те ще остават. Ще си дам, ще снимате за някакво нещо. Ще ви дам ли? Тюнше за тебе. 7,80. Ако Галя за услугата ми е си. Моля, аз как да взема нещо да готви, да вземе и викам да ще... Аз един хляб казала съм ли? Да, мерси. Викам няма да се притесняваш, не се притеснява, един с който трябва. Еви, нали каза на мама, че там имаш сметка? Каза е, нали? Да. Добре. Ай, починай. Успешно мина. Най-накрая. Че бях много стресирана. Знам, че нищо не сте виждали, ама... Имаше хора. Някакъв извика. Един е нормалник. Той пак къде? Не го виждам. Ето! Това е Русе. Изглежда като село. За Бога! Аз съм по едно такова чудо, дето даже не е яки. Няма и цип. Сега оставям телефона тук, дано да ни падне. Дано.
Наистина. Нищо няма да бутам. Няма да тръскам врата. Аз взех кремвиши и такава закуска. Джобче. Всичките пари, дето взех. И пак не ги преброях и сега всичко си изхарчих. Чакай един танц да изтанцувам. Тук, така, тук, таза, ти. Тук. Па! Аре, вземаме ги и влизаме вътре вкъщи. Оли! Сега да забравя ключа. Сега този клип ще го пусна като влог в YouTube. Изпуснах ключа. Да не съм стреснала някой с моя глас. Те ти изкричах. Аз ще ви казвам чао. Без да исках спрях самия клип. Много съм тъпа. Защото аз го спрях, имаше червена точка, естествено. И аз вместо нея да натиснах той копчето за спиране. Нали го знаете, квадратче. Поне на моя екран е квадратче. Чао!